stică si mă pastila. Yo, yo, stică si se pravila. Bala că tu, tu, ștezi o până, ștete ceacă-n beză. Песента на 2010 година ще бъде обявена не от една, не от две, а от цели три много обичани изпълнителки на музикална компания Pinder. Нека да посрещнем Галена, Емилия и Малина. Готови ли сте да чуете победителя? Предполагате ли? Кой? Само ще го погледнем. Казвам името на песента. Готови ли сте да го чуете? Баланка! Няма съмнение, че Палатка е най-желаната песен през 2010 година. Още с появата си тя стана тотален хит в нощните клубове. Бързо покори музикалните класации и се превърна в емблема на годината. Хайде, момчета! Аре, генерал! Много говорих тази вечер, само ще кажа 4-5 думи. Благодаря на съдбата и на фирма Pinder, че ме срещна с тия идиоти. Благодаря от мен, приятели, Коце, ние ти благодарим за страхотното ръководство, което ни предлага. Аз съм ансамблов ръководител на триото. Аплодисменти за мен! Очаквайте продължение на Палатка! И аз сега заедно. Па! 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 Момчета, вие сте, вашите...